Стокхолм е град, който предлага много възможности за добро прекарване на свободното време. Дори само една снимка, от която и да е част на града, ще ви зашемети. Стокхолм е разположен на 14 острова, свързани с 57 моста и шлюзове, които делят езерото Меларен от Балтийско море. Сгради и изключителна архитектура, стил, зеленина, живописни пейзажи, уникални градски паркове, плавателни канали, необикновени улици, музей от световна класа, модерен дизайн, свеж въздух, магнетизъм, тайнственост, дори чувство на страхопочитание. И всички тези думи са недостатъчни, за да се опише столицата на Швеция. В центъра на Стокхолм, в парка Хюмле Гарден, се намира старата красива сграда на Националната библиотека на Швеция. Тук срещам литературният изследовател и администратор в библиотеката, доцент Андреас Хербарт. От него искам да разбера повече за тази историческа сграда и нейните обитатели. Защо тази библиотека е толкова специална в сърцето на Стокхолм? Това е националната ни библиотека и тук всъщност се намира всичко, което се публикува в Швеция, включително телевизия и радио, но разбира се, предимно книги, вестници и други печатни издания. И с това се занимавам още от 17 век, когато е бил подписан закон, който гласи, че всички печатници трябва да пращат изданията си до Националната библиотека. В началото това е бил начин да цензурират изданията, но сега се прави с цел съхранение и оценка на културното наследство на Швеция. Защо според вас книгите на Астрид Лингрен са толкова популярни до ден днешен? Мисля си, че ако трябва да избера едно нещо, което прави Астрид толкова популярна и успешна, то това е нейната прогресивност, когато става дума за деца. Вижданията й са децата и образованието като цяло. Защото тя, пишейки, винаги мисли за самото дете. Книгите преди Линдгрен са само нравоучителни и разглеждат как децата трябва да се държат поведенчески и какво да има отношението към възрастните. А Линдгрен преобръща това и започва да пише все едно от името на детето. Преди детските книги са били в полза на възрастните, показвайки как едно дете трябва да се държи. А Линдгрен започва да пише книги в полза на децата, което е нещо изцяло ново. Коя е вашата любима книга на Линдгрен? Имам много любими. Много харесвам Братята с лъвски сърца. Епична фантастична история, която Астрид е написала през 70-те години. В нея става дума за саможертва, смърт и любов. Мисля си, че това е най-любимата ми нейна книга. Кой конкретен аспект на нейното творчество я прави универсален писател? Нейното творчество е много разнообразно. Тя е писала и комедии, като Пипи дългото чорапче, и фантастика, като Братята с лъвски сърца или Роня, дъщерята на разбойника. А различните книги са популярни в различни страни. Също така мисля, че точно това нейно прогресивно виждане за детето се приема доста различно във всяка страна. Например, във Франция първият екземпляр на Пипи дългото чорапче е бил строго цензуриран, защото не са се приели прогресивните идеи за виждането на детето. И чак след време френската публика е прочела книгата, както всъщност трябва да бъде прочетена. Разкажете ми за това специално издание от фонда на вашата библиотека. Каква е историята на тази книга? Разбира се, имаме много специални и ценни книги от колекцията на Астрид Лингрен, но избрах да ви покажа тази. Това е пилотното първо издание на Братята с лъвски сърца, публикувано в Чехия, на времето Чехословакия. Направено е през 1981 година, почти 10 години преди Нежната революция. Но тази книга не е била разрешена за публикуване тогава в Чехословакия заради тематиката й – политическа репресия и диктатура, която може да послужи като опасност за правителството на Чехословакия по това време. Затова това издание е било напечатано от частно лице, а илюстрациите са фотокопия.
Това е началната страница и тя е ръчно отцветена. Тук пише, че книгата е напечатана в Прага през 1981 година. Страниците са много тънки. Това не е скъпа хартия. Не съм сигурен дали като съдържание изцяло съвпада с оригинала, издаден в Швеция, но изглежда да се доближава. Това са още илюстрации, черно-бели са. Тази книга е доказателство за важността на литературната балетристика и страстта към книгите на Астрид. Разкажете ми за тази книга. Това е една от най-основните биографии на Астрид Лингрен, написана от детски писател. Издадена е преди няколко години и е първата биография от 7 десетилетия насам. Публикувана е през 2014 година. Не е случайен фактът, че наричат Стокхолм една от най-красивите столици в света. И шведите определено могат да се гордеят с това, а ние да им завидим благородно и редовно да посещаваме града.